момента той все още е студент и самодеен актьор към Техническия университет, а тя красавица в публиката. По сценарии участниците в постановката е трябвало да слязат от сцената и да поканят на блуз случайно избраните вой. Той я фиксирал от високо, тя била боса и много чаровна. Това е само началото на любовна история, която е устояла на времето вече 40 години. Каква е тяхната романтична приказка? Ще ни разкажат сега Юлия и Валентин Таневи. Здравейте, добре дошли. Благодаря, че приехте да ни гостувате. Семейство за пример, колега, тесто на любовта. Браво, колега. Ти си за наш пример. 40 години с тази прекрасна жена. Юлия, как стана това? Как се запознахте си? Това ли е историята, която разказа? Това е автентичната история. Така се запознахме. Това беше далечната 80-та година. Валю, как сега я фиксирате и в публиката? Дай да изясним. Абе, вижте, тя, Юлия, играеше там в един самодеен състав. И аз така съм гледал представление. Тя пее много хубаво, там пееше и така, и така, играеше. И аз си бях бройнал така. Ем красива, ем талантлива. Имал си я предвид. Имал съм я предвид, разбира се. А твоите първи впечатления от него какви бяха? Въобще ти беше ли го забелязал онзи младеж, който в един момент те кани на танц преди това да се случи? Да. Тоест, какво те впечатли? Ние разбрахме, че ти си го почувства с пеене, с игра и прочее. И с красота, разбира се. Да, ми той също играеше и беше много добър на сцената. Беше весел, вихрен така. Игрив. И поне да. преди малко имахме една жива връзка от операта и видяхме как един мъж така се опитва да впечатли една жена с 1001 рози. Молики я да му прости. Да. В този случай да, но най-големите така опити негови да те впечатли, в какво бяха облечени? В онези първи години, в които ми правеше ми смешки. Правеше ми смешки. Но прибира се у вас и прибира. Ей, ти смешки. Да, освен смешки, наистина романтичен ли е Валю Танев? Абе, романтичен е как по особен начин. Романтичен по особен начин. Я ти кажи сам ти, по какъв особен начин си романтичен? Разкажи ми какъв особен случай. В този вихрен живот, който сме имали, много място за романтика не е имало, но понякога така откраваме моменти, то много малки. Може би тогава е по-сладко. А как ти предложи брак? Това в някакъв момент се е случило. Много рязко. Сред всички други. Рязко. Къде? Рязко за секунди. Къде? Ами във Варна предложих и бяхме в Стоян Алексиев. Той беше ръководител на наш състав. И аз казах, събирай си багажа и айде. А, това ли беше бързо? Да. Айде и ти. И добре. Ми то в тия години човек, нали, къде му е акъла? Не сте обръщаш такова внимание. А къде му е акъла? Значи било безразсъдно. Със сигурност. Но мога ти кажеш, че такова рязко решение, но пък е за цял живот. Ама това е истината. Виждаме, това е снимка от сватбата ви, нали така? Да, това е от гражданския ви брак. Чакай, не. Това е снимка една година след като вече бяхме семейство. Ние сватба не сме правили и сме се тук дикизирали с чужди дрехи. Верно? Да. За да се снимате. И сме в къщи в домашна обстановка. Така само, за да има снимка, за удовлетворение на родителите по-скоро. Много любим, може децата, като ви питат, където жени ли? Защото аз не съм била облечена като булка, нито той като младоженец, и така за удовлетворение на родителите. Защо решихте да не направите сватба също? Това беше. Еми нямаше условия, така да се каже. Ние искахме да понеже средствата бяха оскъдни, и аз доста нахално се обърнах към двете семейства родителските и им казах, вижте сега, вместо да ни давате пари там за някаква сватба, не, да разхищавате пари, по-добре тези пари дайте ни ги да си направим едно сватбено пътешествие. И докъде беше то? Искахме да отидем до Виена с кораб, но аз вече бях в Витис и трябваше да има разрешение от Витис. Те не ми дадоха. Не ти дадох? Еми тогава на времето ми да не избягаш. Млади хора отиват в Виена и не се връщат. Аха. И това е, да. Вместо това, какво отидохте до Гедерето? А,
По-безопасно. Добре. Хубаво сте си изкарали, разбрах, че в групата имало и жена с щупена ръка. Да, да, имаше една възрастна жена от Габро. Ние бяхме всъщност четирима туристи от цялата група. Другите бяха от едно АПК по награда. Ние четиримата бяхме в групата. Ние двамата с Юлия, една наша съседка, една възрастна професионална туристка с щупена ръка, която си пътуваше. И имаше един случай там, трябва да разглеждаме Берлин и чакаме пред бюрото, но не щеш ли до бюрото туристическото има един магазин. И една слезе от магазина, от групата от АПК-то, слезе, влезе в магазина и след две минути излезе и каза: има зелена ябълка. Каква е сапун? Български. Да. Съкровището открито. И целият автобус и се върнаха. И ние оставахме четиримата туристи, седим и ги чакаме. Дойде гида и той чака, чака, чака. И те след 20 минути направиха една огромна опашка и скупиха всичките зелени ябълки. И, нали, всички се сапуни, качиха се и той каза, като германец, каза: съкръщава ви се обиколката с 20 минути. Да, тези, които си ги взехте в магазина. И ние някои работи не видяхме от Берлин. Заради пустата зелена ябълка. А сега не знам дали от ГДР-то или от ФРГ-то искаме да включим един човек, който много добре ви познава и двамата. Да, и се... И вие с него също. И се случва да живее там. Я да видя. О, бидя. Мамо, тате, честита годишнина, честит празник на любовта. Мисля, че цифрите говорят сами. Имате две деца. My name is Bree Bagwell. My name is Chris Williams. My name is Kathy Sever. My name is Nathan Floyd. My name is Andrew White. It's been a long, hard week, a long, hard month. It's been a long, тръпката е навсякъде. Бонусите са важни. 1500 лева за казино. Отгледани. Три внука. И тя ще ви отгледате. Женили сте се два пъти един за друг. Сменили сте 13 квартири и 46 къмпинга и продължавате. Желая ви да се обичате и ви благодаря, че сте ме научили, че в живота и в любовта всичко трябва да е естествено. Е, това е син. Син за пример. 13 квартири. О, да. И как 13 квартири, бе, Ваня? Ти знаеш колко ремонти сме направили? Еми, сигурно минимум 13. Това е епична... Очевидно това е една епична история. Дайте да чуем така някои основни моменти в нея. Искаме да разберем първото ви дадено от общината жилище. Да. Не, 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 знай, напред, вие в един момент пристигате в София. И къде отидете да живеете? Ами, в най... Значи 90-та година. 89-та, 90-та. Чуден момент. Без жителство. Чудно, те ни гонят, Юлия някакъв идва притеснява. Е, това в един момент аз казвам, аз съм с фомато. И казвам, не, аз ще се откажа. Аз съм с две деца, нямам какво да правя. Майка ми и баща ми продадоха един апартамент в Търговище, разделиха го на три, дадоха ми една трета от това. За да си платиш найма за една година. За една година си платих найма. Само да вметна тук, че ти си бил в театрална работилница с фомато, да, но не като актьор, а като сценичен работник. Да, да, да. Това е интересен, да, штрих в твоя начин. Да, да, бях, както сина ми, в първи клас, във втори клас беше написал: ами, какво работи баща ти? Актьор и сценичен работник. И то беше така, аз сутрин от 6 часа до вечер до 10:30, сутрин строя, после репетирам, след това развалям и така, това ми беше живота. От това работене по над 12 часа на ден, какъв беше резултата? Защото пари не се изкарваха, така ли? Никакви пари, бе, какви пари, ти само си плащаш найема, ти не можеш нищо да изкараш. Та в един момент ти писни, какво викаш? И не, аз казвам, ще заминавам си на село, там има земи, това, това, това. И тогава Маргарита Младенова каза: не, не, ще намерим едно жилище. И отиваме с нея в община Средец. Кмета казва: да, това ли е човека? Това е човека. Варят един имлячен, като имлячен регистър, един голям. Казва: къде? Вика, имаме жилище в Обеля.
И аз там имам едни приятели и казвам, ми, добре, значи в Обеля, в Обеля. Към там, Обеля. И той казва, номера на жилището, ели кой си, ели кой си, ели кой си. Так и затвори. И аз викам, кой беше номера да запиша? Да слушам. И аз... Помня номера, след два часа искам отговор. На колата, газ, отиваме с Юлия в Обеля. И какво гледаме? Тук, там, тук, там не можахме да го намерим това жилище. Няма такъв блок, няма такъв номер, няма защо такъв номер. Няма такъв тип номерации. Обаче имам два часа. И да кажеш дали го взимаш или не. Викаме, бе, отиваме в Обеле, там при нашите приятели, поне знаем. Ще го вземем. Има детска градина, има училище, вземаме. Казваме, вземаме. На следващия ден отиваме, търсим го това жилище, гледаме. Изкуп. Те ни дали строителна номерация. Те първа ще има някога жилище. Това е изкуп. Разбираш, те не са ни дали жилище, те са ни дали изкуп. И надеждата потъва в изкупа.